Така, за хората, които не са запознати с какво правя, забавлявам се. Това правят саможивите хора. Мисля, че повечето саможиви хора могат да видят себе си в това супер смешно и забавно видео. Не съм се чипат, просто ме е кефи да си прекарвам време самостоятелно. Какво направя? Не съм виновна, че другите не са удовлетворени със себе си. Аз си се радвам на себе си, прогресирам си. Единственият компетишън, който имам, съм аз от вчера. Това е. И така трябва да бъде за всеки един от нас. Защото няма какво да се сравняваме с другите хора. Трябва единствено да се състезаваме с себе си. Да сме по-добри от това, което сме били вчера и да планираме за утре, да сме още по-добри и да го правим това нещо днес. Приятен ден на всички, или вечер, или обед. Всичко хубаво.